Задавам се, може директно с отговора. Защо пак влязохте в... Пак карахте по старата схема, нали, с партийни кандидатури и така нататък, верно на професионалист, а не подкрепихте едни граждански кандидатури, които едни 7 организации неправителствени предложиха също на честни професионалисти? Не сте точен, защото Коалиция за България е единствената парламентарна група, която издигна едно от предложенията на неправителствените организации. Това на съдия Дилковска, която е председател на районния съд във Враца, така че сме подкрепили една от тези кандидатури. Освен това, изобщо не мога да се съглася с констатацията, че сме в схема. Аз, например, като юрист, като адвокат, като човек, който се чувства свързан с тази идея, наистина приех като предизвикателство възможността да участвам с номинация в този процес. Кандидатурата, която съм издигнала на съдия Карагьозова, абсолютно и по никакъв начин не е свързана с БСП, нито има някаква политическа или друга ангажираност. Моята идея беше да издигна един безукорен професионалист, който при това има гражданска позиция, която не се страхува да отстоява. Точно това направих и с огромно задоволство след нейното представяне получих много поздравления от магистрати, които следят този процес, за едно наистина достойно представяне на един почтен магистрат и професионалист, който абсолютно няма партийна ангажираност, свързаност и за който всеки от вас от тук, ако бъде избрана, разбира се, може да проследи дали би се поддавала на някакви партийни или други влияния. Така че това, според мен, е едно погрешно клише, че парламента като цяло е неспособен да излъчи достойни кандидати. И лично аз в предложението си съм се постарала да го опровергая. Виждам, че има и други стойностни кандидатури сред парламентарно представени. Добре, госпожо Манова, не ли време вече за малко по-кардинална промяна? Чуват се гласове, че може би трябва да отпадне парламентарната квота на Висши съдебен съвет. Или пък да не е чак толкова кардинално, може да е някакъв междинен период, в който да речем партиите да се отворят малко повече към гражданските структури, още към работа с тях. Нали? Госпожа Дилкова, която вие дадохте за пример, беше, без да го приемате като обида, беше внесена след ударно настояване на един от тези неправителствени организации, сам господин Божинов, който е познава, се съгласи да я внесе. Не е ли редно да бъде малко по-свободно вече? В смисъл да не се робува на... За съжаление, такава е конституцията. Да. Парламента прави своя избор във Висшия съдебен съвет. Няма как да, както всички установяваме, да няма съмнения за политически елемент в този избор, макар че ние се опитваме да го опровергаеме. Неправителствените организации наистина в последния момент направиха своите предложения и чисто времето в технологичен план от обяд до 18 часа, когато изтичаше срока, беше сложно за организация на едно по-сериозно тяхно представителство. Ние все пак сме дали някакъв принос в този процес. Да, вие днес дадохте в зала, също използвайки въпроси на неправителствени организации към кандидатите. Аз пак повтарям, не бива кандидатите да се боят от остри въпроси. Това са публични въпроси. Няма лични въпроси за всеки, който се кандидатира за публична позиция. Така, ако щете за народните представители, за кметовете, за общинските съветници, за членовете на всички изборни длъжности. Но все пак вие казахте, че това е представление. Ако се окаже обаче, че наистина е представление и под формата на това шоу се изберат предварително оговорените кандидати, това няма ли да е много сериозна вреда върху гражданството? Това ще бъде непоправима вреда. Защото малко или повече този път наистина се създадоха правила, които да гарантират публичност на този процес. И ако хората отново се окажат излъгани, че това е било просто едно представление, наистина ще бъде страшно. Ще се разруши минималното доверие, което може би се е породило от така целият този жанр. И тогава няма да има невинни, май. Да, всички ще са виновни. Да. Добре, благодаря ви.